Козата е едно от най-чистите животни и затова решихме да отглеждаме животни, които дават хубава продукция и ние вече да произвеждаме нещо, което е чисто и хубаво. В началото, когато започнахме, на доста места ни казваха не може да стане, но след като си обосновеш идеята и след като си достатъчно решен да си осъществиш мечтата, нещата се случват. На всяко ниво срещаш мислещи хора, които да те чуят, да те разберат и да ти съдействат. Трябва да се минат 5 години за един успешен бизнес. Ако си търпелив 5 години и излезеш на нивото, на което е необходимо, после ще бъде по-леко. И сега до година чакаме 5-та година, ще ви кажем точно какво става. Малкият бизнес в никакъв случай не е малка работа. В основата на всички големи бизнеси някога са били малки все пак. Значи човек като иска да направи нещо, търси начини да ги постигне. Като не иска, тогава търси причини да не станат нещата. Малкият бизнес на мен ми дава много. Дава ми чувство на удовлетвореност от това, което върша. На мен ми дава свобода, защото се чувствам свободен да правя това, което искам. Малък, независим, но свободен.